Анабела. Имаше едно време една крава, която страдаше от болки в корема. Името й беше Анабела. Веднъж тя спаси голям кораб от корабокрушение. В един мъглив ден Анабела закусваше, като пасеше трева в любимата си ливада на Корнуолския бряг. Мъглата беше тъй гъста, че Анабела не виждаше по-далеч от муцуната си и без да иска глътна един магарешки будил. О, Боже! Будилът отиде право в корема й, взе да я ботка и да й причинява болка. Анабела спря да пасе и замуча с всичка сила. Тъкмо тогава наблизо мина един голям кораб, който отиваше към Америка. Капитанът погледна с бинокъла си, но видя единствено мъгла. Знаеш ли къде сме? Попита заместника си. Не, сър. Трябва да сме близо до бреговете на Корнуол. Добре, пусни сирената, нареди капитанът и помощникът му наду корабната свирка. Анабела я чу и си помисли. Ето още една крава, която е глътнала магарешки водил. Трябва да извикам доктора. И тя измълча, за да уведоми другата крава, че я е чула. Слушай, рече капитанът. Помощник капитанът спря сирената и се заслуша. Някъде от към брега, отвъд мъглата, чуха отново. Му! Това е кравата Анабела, каза капитанът. Сигурно сме близо до любимата й ливада. И той започна да дава заповед. Стап машини! Искам да кажа стоп машини! Дай назад, хвърли котвата, пусни сирената. Корабът спря, веригата на котвата задрънча, а корабната сирена гръмна. Олеле, колко е зле коремът на тази крава, помисли си Анабела и измуча в отговор. Му! Капитанът погледна зад борда. В това време слънцето се показа и той видя, че е спрял кораба точно на време, преди да се блъсне в огромна скала. Така корабът беше спасен благодарение на мученето на Анабела, което в този момент се чу отново. Му! Му! Странна работа, помисли си капитанът. Щом Анабела мучи, може би я боли коремът. Затова той изпрати корабния лекар на брега да я прегледа. И моля те, дай и това, каза капитанът и връчи на лекаря малка кутийка с голям етикет отгоре. Когато докторът слезе на брега, Анабела все още страдаше от болките в корема, но след като изпи няколко хапчета, бързо се почувства по-добре. Капитанът ме помоли да ти дам и това, рече лекарят. Извади малката кутийка и я подаде на Анабела. Надписът върху етикета гласеше: на Анабела, кравата, която спаси нашия кораб, от капитана. Вътре имаше прекрасен медал от сребро. Лекарят завърза пандълката около врата на Анабела, а медалът застана точно отпред на гърдите й. Тя се почувства много горда. Заслужи си медала, като спаси кораба с мученето си. Сега трябва да побързам, защото ни чака дълъг път до Америка, рече корабният лекар. И той побърза да се върне на кораба. Слънцето грееше ярко, а мъглата бе изчезнала. Анабела обърна глава към морето. Му, рече тя. Отвърна и корабът. Колкото се отдалечаваше той, толкова по-слабо се чуваше мученето. Но капитанът виждаше през телескопа си как Анабела пасе, а медалът се люлее на врата й. Му! Обади се Анабела и погледна към морето. Му! Стори се, че от към големия кораб, далеч навътре в морето, долетя едва чуто.